Какво ста, хора? Път трябва да правя така. Миналия път е пак Роналдо, мале. Още не мога да го повярвам. Спомняте си. Роналдо Силва пак. Ако искате, гледайте ме предишното видео. Там такова. И да започвам отново с драфта. Така. Добре. Махай си. Айде, фуд драфт. Come on. Фуд драфт. Ау. Enter draft. Please wait. Четири. Добре. Чува се между 4, 1, 2, 1, 1, 2, в скоби е 2. Или 4, 2, 3, 1. Айде 4, 2, 3, 1. Бензема! Мале Агуеро, Диего Лопес, Тевес! Бен Афра. Ще взема Карлос Тевес. Заради Марти. Моя приятел Роналдо! Вау. Давид Силва. Тук ме трябва някой така. Балжан. Аржентинец, моля те. Сейкио Бускетс. А тук. Охе. Как е? Фабия Контереро. Той е. Yes. Бонучи, Джон Тери, Отдаменди, Давид Луис. Годин. Хуан Фран, перфектно. Така, Дехея ме трябва, Дехея. Сега вратариш ми провали всичко. Добре, браво. Така става 90, обаче Тевес ми е много добър. Много е просто евра. Добре, път 30 евра. Белараби. Така. Мисля да взема Хонда. Не! Обреках се. Алекси Санчес. Обаче е ровен. Пада много пада. Мислех, че... Така. Кого сложа тук? 94. Обаче малко пада рейтинга, няма нищо. Тадик. Иска! 100! Бам! Шао, Роберто! Ето, защото има най-много. Санчес. Ди Мария. Анхел Ди Мария. Хонда сменя. Аудер.
Не, това ми е. Давайте, момчета. Така, финиш. Финиш. Седем плеера от Ла Лига, 10 испанци и 6 от тази лига, не знам как се казва, забравих просто. Така, що Ливерпул. Серхио Бускет, браво на Серхио. Але, разбихме. Ама не. Серхио Бускет, да, yes. Срещу кой? Кристиано Роналдо. На полуфинал срещу Лестър. Иско вкарва, Коке вкарва, Иско вкарва. Сега, кой ще вкара? Давид Силва. Това игра на мача. На финал срещу Бар Мюнхен, хора. Айде. Коке, мале, първите видете как е. Yes! За първи път съм финалист. Премен голдпак. Голдпак. Да се молим за нещо хубаво. Димитри Пае с тази карта! Хайде! И Лукако също Смолинг към давайте, т.е. към Молни давайте и просто сусра. Хайде! Кой? Гамейро! Викам! Гризман! Обаче и Гамейро става. Беларабе! Ван Перси и Голдпака, който... Адрен Силва Гомес Фернандо! Yes! За първи път съм финалист. И ще си сейфна този драфт. Сейф. Вижте само 100 chemistry, 86 рейтинг. О да. Просто какъв драфт само, хора. Какъв драфт. Миналия път просто е така. Аз подцених Силвър пъка и ми се падна Роналдо. Смисъл. Това е тая работа, не мога да разбера. Да видим. Финал, така. Сквад. Плеер. Първият Роналдо, Пае, Гамейро, Лукако, Смолинг, Белараби. Така, ето. Виждате Ван Перси, кой е последен? Тук. Фернандо е последен. Уау. Миналия път победихме само един матч. По-миналия бяхме на финал и загубихме от Челси. Тогава един Назар вкара. Обаче аз бях с друг телефон. В смисъл с на Леля ми телефона. И сега беше финалът и бихме! Хайде! Добре, мисля това да от това видео. Така. Чао!